Пълна съм! И има там делфини. Оу, внимавай! А? А? Здравей, Кони! Какво има? Болна ли си? Да, ужасно, ужасно болна! Не бял шоколад! Подувам се и ме боли коремче! Искам друг! Е, какво ти е точно? Виж! Оооо! И понеже не съм добре, искам всичко! О, не! И аз не се чувствам добре! О! О, аз също! Кони е болна! И затова и носят каквото се поиска! О, ние сме болни също! О! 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 Къде ми е сладоледът? Пяна! Още пяна! Лилавни балони! Гладна съм! Искам делфин! Но къде отиде тя? Момичета, мисля, че май днес прекалихме. Те наистина са болни. Съжалявам, котенце. Трябва да се грижим за тях. Да! Ооо!